Добър ден на 22 юли. Гледате предаването Посоки. Темите и гостите днес. В началото за срещата между президентите Доналд Тръмп и Владимир Путин в Хелзинки и широкия обществен световен отзвук, който тя предизвика, ще чуете анализа на Христо Кирчев. Във втората част на предаването за предприемачеството, развитието на предприемачеството, как се става предприемач, кой и с какво може да ни помогне, когато имаме добра предприемаческа идея, ще научим от председателя на Бихаев Галин Желязков. И в края на днешното предаване, какво е да си спешен лекар с призвание за 2018 година. Това е призът, който получи доктор Станислав Морфов от Центъра за спешна медицинска помощ. Как се става лекар у нас? Труден ли е този път? Какви предизвикателства, проблеми и решения има по него, както и защо той избира да остане в България. Ще научим от него в края на предаването. Започваме, останете с нас. Сутринта вече Христо Кирчев. Здравейте, добре дошли. Благодаря. Господин Кирчев, поканих ви по повод основната за седмицата световна тема, срещата между двамата президенти, Доналд Тръмп и Владимир Путин в Хелзинки. Какво разбрахме ние от тази среща? Първо трябва да кажа, че всеки разбира за тази среща безкрайно индивидуално. Вие как я разбирате? Тъй като в тази среща, обикновено, когато се срещат двама президенти, особено на големи държави, които влияят на световната политика. На най-влиятелните дори. Най-влиятелните присъстват винаги официални лица. Такива държавни разговори. Целта е да няма съмнение за някакви договорки, които са извън установения ред на дипломацията и на политиката, която се води от държавата, тъй като президентът е еманация на двете държави, на властта, но не е всичко, даже и в Русия. Тази среща, между другото, тя е много необходима. На кого? На света? На всички е необходима, тъй като от една безкрайна вражда полза няма никой. Русия си е Русия. Хубава, лоша, приета, неприета. Тя е така или иначе велика сила. Разполага, много добре знаем, с ядрен капацитет, който поне като бойни глави е по-голям от Съединените щати. Огромното ви преимущество, че е един от основните доставчици на суровините по света. Не само газ и петрол. Тоест, тя има лостове на влияние, да не говорим, че се е простряла Руската империя от Владивосток до Санкт-Петербург. Тоест, тя е една огромна държава, независимо, че рядко населена. От чието лостове сме засегнати и ние, и Европа изобщо. Разбира се. Това ще стане дума и за това, полека-лека, защото Но за Америка също е едно излишно напрежение, както виждам, което аз одобрявам, че Тръмп се опитва да смекчи тези удари, които идват от невралгичните точки на Земята. Както беше случая с Северна Корея. Много хора казват, тя е една малка държава, какво ще обръщаме толкова внимание, но малките държави, за разлика от много хора, които сега не знам защо ми споделят, че света е имало 2-3 велики сили и това било света. Не, днеска много държави оказват много голямо влияние. Включително и малки. Малки. Един Израел. Изключително могъщ. Както е малък, нали? С 9 милиона население, което като площ е една пета от България, Израел. Да. Добре, сега... Става дума, че диалози са необходими. Лошото в този случай е, че тази среща така беше проведена на 4 очи и Конгреса на Съединените щати, тези от Демократическата партия, искат да се привика преводача да бъде разпитан официално под клетва. При тях има много голямо значение, защото лъжесвидетелство там се наказва строго. Много строго. Откъде събра негативите Тръмп? Преди всичко, защото направиха веднага проучвания най-различни агенции. Аз онзи ден публикувах една на Reuters, все пак това е важна агенция. И се вижда, че 55% от американците не одобряват
поведението на Тръмп на тая среща. Да. 37% го одобряват. 71% от републиканците одобряват действията на Тръмп, но само 14% от демократите го одобряват. Тоест, събира някакви негативи. Основната причина, да кажем, е, че той каза нещо, което после определи като грешка на езика. Пред Тръмп това е, аз не знам, той във всеки един случай има някакви пиари. Неговото поведение е това, което мен ме смущава. Политик от неговия ранг, или все пак смятан, може би номер едно в света, президент на Съединените щати, трябва да има едно отработено дипломатическо поведение. На дипломат, а не на човек, аз съм велик, аз съм богат, нали? Да, но той като не е дипломат, как да има отработено дипломатическо поведение? Това е големия проблем при него, защото много често виждаме така гротескни негови изяви. Това е лошо. Аз в много неща го одобрявам, харесвам го, защото в момента в Съединените щати достигна един момент, когато обществото почувства нуждата от радикална промяна. След падането на Берлинската стена в Америка започна един либерален модел, неолиберален, който достигна до големи демократични свободи. Стигнахме до там да се борим за правата на третия вид, yeah, джендерите. Там аз лично имам едно по-консервативно виждане, защото не само Библията, и живота е отредил, кога е здраво обществото, когато има здрави семейства. Но, за съжаление, и то е на обществото, основното ядро е семейството. От това как ще бъдат отгледани децата, зависи по-нататъчното развитие на обществото. Ако майката и бащата са били много свестни хора, но лошо отгледани деца, те имат съответните последствия към бъдещето общество. Да. Така че те там стигнаха до положение едва ли не правата на гей обществото, LGBT, както го наричат, останаха една от основните точки на съществуване на демократичните промени. Но да спрем до тук, всеки си има мнение. Само че едно е лошо, че в това гей общество обикновено те не са така производителната сила. Те са повече изискващи, нали, от облагите на обществото, отколкото да дадат, въпреки че има прекрасни моделери, балетисти. А това имате предвид там или въобще тази общество? Въобще в света. Принцип, нали, да. Защото нека да си имате свобода. Никой не казва, че трябва да бъдат избивани като в Иран, нали, и така нататък, но това да бъде основна демонстрация. Аз не съм видял някакви демонстрации да подкрепим българския брак. Но геевите, то голяма врява става. Да. Така че да не се отклоняваме, значи заради това в щатите почна да избоява неоконсерватизма. Което стана причина Тръмп да стане президент. Да стане президент. Сега обвиняват го в популизъм, в какво ли не, но има една прослойка в американското общество с здрави корени, тези, които произвеждат, тези, които искат да се върне в оная Америка, която ние знаем. На доброто семейство, на кадилака отпреде, мъжа да работи, жената да е по-свободна да се гледа децата, да има религиозно влияние, нали, да има някакъв ред в обществото, защото без някаква здрава религия обществото се разпада. И Тръмп обещава ли това нещо? Разбира се, това му беше една от изборните програми. Да. А е факт, че той каквото е обещал тогава, се го изпълнява. Той го изпълнява. Лошото е, че го изпълнява по един доста нетактичен начин. Да. Ако можеш да се направи един коктейл от поведението на Обама с идеите на Тръмп, ще да бъде идеално. Да. Защото Обама е един много изящен, нали, човек, високо образован, но мек. И човека е да бъде някакъв декан по право в Харвард Юниверсити, ще бъде отлично. Нерешителен. Ами, те така го посрещна и света. Може ли да ти дадат Нобелова награда за мир, без да си гръмнал един куршум? Така го посрещна света. Един човек, който ще бъде поставен, нали, на колене, ще му се казва от
госпожа Меркел какво да прави от Европа, от ТОС, от Тонзи, от Хилари Клинтън и така. Америка загуби много центрове на властта по света. Сега, конкретно към тази среща, това, което най-така изигра лоша шега на президента Доналд Тръмп, вие вярвате ли, че това е грешка? Той, аз сега не се записах изречението, да го цитирам, но... Аз с тези бълзакови дълги обяснения, които изискват много време и отклоняват, но за съжаление не мога да бъда Хемингуей, да говоря кратко и ясно. В американското общество се нагнети едно голямо напрежение, защото Тръмп поначало реши да уреже правомощията на администрацията, която е страшно голяма в щати. Не колкото европейската, но Вашингтон, това е най-скъпо платения град в Америка, с най-висок среден, нали, стандарт, където са основно служители. Той почва да урязва тези служители. Там са всички основни, нали, тези институции, освен министерствата. Там са Intelligence Service, всички тези 16 служби и така нататък. И това урязване води до? Естествено до напрежение. Плюс това той доста безцеремонно почна да подменя хора. Като малко като султаните. Не ми харесваш, махай се. А това са хора с личен престиж, нали, с своето доказано място. Сега Коми явно покриваше действия на демократите и не беше негов така даже изкрит привърженик, защото там в ФБР не може да бъде явен привърженик. Но те укриха имейлите на Хилари, пък, нали, на Тръмп му съчиниха, че той една там, видите ли, с рускините така правил, че те се договарял, че така иначе. Вие вярвате ли, че има руска намеса на изборите в щатите? Значи да отхвърлим, че важни разузнавателни служби по света не се намесват в изборите на други държави, изключително им е. Естествено, че ако са решили руснаците, че ще се разберат по-лесно с Тръмп, ще му ударят едно рамо. А така ли според вас е станало? Ако са решили. Сега те двамата могат да отричат. Ако решат утре руснаците, ще катурнат България. Добре, тези му сега думи на пресконференцията на Тръмп, че всъщност... Сега там въпросът е друго. Какво? Дали той е бил известен за и кой? Дали е била договарена тази подкрепа? Защото тя, ако е договарена, та е нечестна игра. Така. Ако руснаци... е непоискана обаче, всичко е наред. Ами наред е, защото няма разузнавателни служби в света да не се месят в друга държава. Това е ме задачата. А вие смятате ли, че е поискана? Аз не мога да кажа. Това е работа на американските институции. Специален прокурор Мълър е назначен за това. Но при положение, че цял свят... Нека да излязат нещата наяви. Да. Значи, но... ние имаме един лош така почерк българите, поне, нали, от всичко разбираме. Нали, знаем и какво става по света, само България не знаем какво да направим. Веднага почвам да излизаме с мнение. Нали, предател, непредател, честен, нечестен. Това са тяхни вътрешни затворени, топ секретни, нали, разследвания. Разследване, да. Сега, ние от тук, от България, аз да смятам Христо Кирчев от Варна, какво бил правил Тръмп, развиваш се с руснаците, чета, като всичките те, дето и гледам по телевизорите, много знайковци, те са отчетени само. Нито живеят в Америка, нито получават информация сводката на президента Тръмп, която му стои на масата от разузнавателните служби. Тоест, всеки обаче... според своя, знаете, мироглед. Разузнавателните служби на тази държава... Да, в момента излезе, че има казват... руска намеса. Ами то не само в момента, отдавна излезе, да, че има такава намеса. Има такава намеса. И изведнъж на тази пресконференция излиза така, че Доналд Тръмп казва, ами да, те службите казват, че има намеса, ама Путин беше толкова убедителен, че едва ли не размислих по въпроса. Сега, аз мисля, че тук точно тая непрофесионалност на Тръмп в политиката, такава непрофесионалност, защото политиката е много тежка професия. Много хора си мислят, че като ходят по площадите и реват като ранени бикови и стават политици. Не. Именно той тук се изпусна. Ето ние с Путин си имаме една добра приказка. Ще решим редица проблеми. Така и да изведем с едно становище да закопаем, нали, томахавките. Аз предполагам, че така му е штукнало в главата да излязат
И ните са били добри. Значи, моите хора казаха, че ти си ментареджия, но пък е ти ми казваш, че си честен човек. Айде сега да нещо, някакво мазало да направим по средата, което му изигра много лоша, нали, шега. Да, ама защото хората там повечето го приемат наистина като предателство. Ами така е, защото един политик от неговия ранг трябва да говори директно, ясно и точно. Тук не дава, нали, българския министър председател пресконференция, дето никой няма да я чуи, да я види, освен пет, нали, нашински медии, дето ще ръкопляскат. Това целият свят го гледа. Нали? И то става дума, че към една Русия, към която са наложени санкции, към която се води една политика на рестрикция, която даде невероятни плодове. И тук има... Политиката, разбира се, спрямо, значи, тези, бих казал, ограничения икономически, които се наложиха на Русия, се бореха икономически, някакво да говорим. Ама тя си беше зле икономически и преди това. Ама тя си беше зле, ама сега е още по-зле. Да, но и да припомним, въпреки че е стар познат рефрен, че те бяха наложени в отговор на първоначални рестрикции от тяхна страна. Разбира се, бяха наложени по повод инвазията в Украина, Крим и така нататък, неща, които обществото знае до баналност, да ги повтаряме. Значи има и ние рестрикции направени, нали? И същевременно излиза американския президент и вика, с дядя Боба ние сме и ние добри приятели, нали? Както и той някой път се изтърва и други неща, казва, ами те в Крим си говорят турски, що да не е, нали, на руснаците. Това го давате на липса на опит по-скоро. Значи той ги изпуща едни такива приказки, които не си дава сметка до къде има борят. Да, какви последствия има? Къде има по света политик да казва you are a fake, Мирия. Каквато тя да е супер фейк, все пак да CNN е най-голямата глобална телевизия. Ти излезеш и кажеш, че тя е фейк и няма да говори с нея. Значи в неговото поведение, както и към личния състав около него, защото те постоянно дават белия дом, обаче отстрани има един много по-важен дом, който се казва Old Executive House, в който тая огромна сграда с всичките му основни служби, които го съветват. National Security адвайзерите, военни и така нататък са там, в тази сграда. Значи тези хора, те са високо квалифицирани специалисти. Зачита ги, не зачита ги, те са топ специалисти. Това може. Сигурно, ама той ако изтърси нещо... Ето, дадохме истината, че ти когато почваш да изтърсваш, може да свършиш страшно много работа. Преди това. Но по един голям политик, ето Путин в това отношение, аз колкото и да не съм симпатизант на Русия, не съм го видял някъде да излезе, нали, опитен играч, топ шпионин, нали, е бил добър и бил е в една ГДР, което е било там, са кръстосали мечовете на студената война, той никога не излезе да изтърве нещо. Е премерен, да. Точен. Сега трябва да го признаем това нещо. Да. Добре, нещо друго по отношенията по тази ос, ако искате да добавите, за да сменим темата за финал. Ами по тази ос мога да кажа едно моето мнение, разбира се, доколкото то може да се приема. В света предстоят големи промени. Геополитическите пластове се разместват. Това на времето, когато доктрината Пакс Американа е била гласувана и действала, Америка, либералният модел на всички, за съжаление, вече почва да се разпада. Това е истината. Аз обичам Америка, американофил съм, но това е истината. А на това заради управлението на Тръмп? Не, не. Поначало този либерален модел отиде много наляво. Той повлияе на Европа, много повлияе. Той повлияе на света. И ето какво става в света в момента. Почва да се връщат авторитарни режими в отговор на това. Иран. Видяхме каква революция направиха. Никой да не подценява Иран. Мисля, че никой няма да подценява. Турция, видяхме какво стана. Преди това Путин как зави от сравнително по-либералните действия, нали, след Елцин, бърна отново авторитарната държава. Разместват се пластове. Разместват се пластове. Един Китай, който е утрешната суперсила на света, след 10 години ще има огромно влияние. Тя е тоталитарна държава, топ то ботъм. Там има един султан, който му гласуваха пожизнено. Тоест, света трябва да се приема такъв какъвто е. И излязаха нови сили. Някой подценява Сауди Арабия. Не подценявайте. Не подценявайте един Израел. Една Южна Корея.
Една Япония. Ние сме свикнали, те с които са приятели, Германия, Франция, Великобритания, да, велики бивши империи, но бивши. Е, това е по отношение на Европа. Да. Бивши, но все пак със сила в Европа. Си, разбира се, е сили, никой не ги подценява, но не са само те. Сега много накратко да кажем, това е европредседателство, което изкарахме 6 месеца. Дали по най-добрия начин се получи, дали можехме повече да издействаме нещо за себе си? Аз мисля, че в това европредседателство, разбира се, не подценявам усилията, защото съм бил във властта и виждам колко с големи усилия се постига нещо, за да бъда критикар директно, нали, да кажа, нищо не се направи, нищо не. Аз не съм Корнелия Нинова, нали, един гражданин съм обикновен. Това е, че България сравнително беше представена добре, защото аз очаквах по-голямо фиаско. Бюрокрацията се обърка, нали, празни приказки, сравнително мина добре. Като организация? Като организация, сега ни за първи път. Да. От една авторитарна държава за първи път събираме такова внимание. Естествено, че министър-председателът е получил нареждане от Брюксел да действа по Западните Балкани. Той там сам не мога да прояви инициатива. Там са руско-американски интереси. Нали, без това одобрение, но тръгна човека. Обаче пък извиня, че прекъсвам това. Доколко е сигурно, че е получил инструкции от Брюксел на фона на факта, че все пак, примерно, Юнкер, още като встъпваше в длъжност, говореше за замразяване на процеса на разширяване на Балканите. Всеки си говори, който си знае. Виждаме го от Юнкер до Тръмп. Нещата в политика се случват както трябва да се случат. Тъй като, пак казвам, отзад има едни хора. Тръмп може да си говори, който си иска. Но той реално скара ли се с разнователните общности, го няма. Просто го няма. Mm-hmm. Това са институции, които са си институции. Президента се сменя, те са институциите. Така че Юнкер какво казал? Нали? Може на две ръки да е казал много неща. В момента Балканите са в едно много опасно менгеме. Турция, авторитарна и авторитарна Русия. И все по-авторитарни, да. Едната особено. И сега, ние да чакаме на Юнкер да решава проблемите на Балканите, нали, може да ги решат, като пратят някой друг милиард тук да се строи някой магистрал, да няма безработни. Но ако почнат да саботират тези две държави, достатъчно е Нефтохима, руската база, да се решета повече, защото Нефтохима и това е руска база. Няма какво да си говорим. Или пък турците да решат да разбутат долу южната част на Родопите и ние да клекнем за 24 часа. Някакво се лъжим. Така че аз мисля, че направиха се някакви балансирани неща. В България вече няма кой знае какви кадри. Имаше ли какво повече да получим? Какво може да получим повече? Трябваше ли, ами сега критиките на опозицията, ясно, че тя, нали, тя е опозиция, нали? Но трябваше ли да хванем тази инерция от европредседателството, да повече да се говори за, или да се направи нещо за Шенген, айде за еврозоната, има поне нещо по-конкретно. То с приказки там не става. Значи, пак казвам, там идват вече институциите. Ти можеш да се срещаш, да ти обясняват институциите, казват. Европейската банка за развитие казва едно. Нали? Тези службите на Европейския съюз, които политически, разузнавателни, интерполи и т.н. казват друго. Казват, България не е пущайте, защото България въобще не е филтър. Някой сега в момента... Мигрант. Каквото и да е. Не е филтър. Каквото е. Каквото е. Ние нито сме за НАТО някоя сериозна сила да допринасяме. Моите уважения към българската армия не я подценявам. Има един батальон, ходи, върши по света, където го поканят. Невероятна работа. Бил съм по комисията по отбрана. Не съм чул лоша дума за този батальон. Mm-hmm. Професионалисти, всичко. Но ние да кажем, че България може да опазва Европейски съюз и така нататък. Малко. В момента през България си минават имигрантите, само че никой не го казва. Нали? А вие откъде знаете? Знаете. Знае се, много добре, че си минават, защото те имат една песен. Ние искаме да отидем в благоденстваща Западна Европа, където социалната политика напълно наустройва. Да. Нали? Добре, нямаме време с нещо да завършим национално. Комисията за защита на конкуренцията спря сделката за ЧЕС. Това не ви ли изненада? Значи, ние сме в България, за съжаление, почнахме да действаме като султанат.
Сега аз разбирам, нали, че ГЕРБ се превърнаха така в авторитарна партия, бавно и сигурно от европейското развитие минаха на местен султанат. Това се вижда, нали? Няма какво да го криеме. Сега така решили ръководство на ГЕРБ, така наредили надолу, защото навсякъде са тяхни кадрите. Това за кое имате предвид? За чест? Да се отмени сделката. Нали? Смятате, че те са умерени? Разбира се, защото се дигна голям шум. Да нямат проблеми. Да нямат проблеми. Те действат доста страхливо, нерешително. Е, какво тогава е бъдещето? Бъдещето отново. Сега, аз предполагам, че тези от чест, тъй като и двете частни фирми, нашата поставена, непоставена, ние може да си говорим тук в кафенета, каквото си искаме, но тя се явява. Значи като Legal, като една юридическа фирма се явява, частна юридическа фирма частна. Нали? Те сигурно, ако тяхно решение, могат да се явяват по разни арбитражни съдилища, да почнат някакъв процес, ако решат да си възвърнат правния статут. Те най-вероятно ще започнат, но това дава ли гаранция, че ще бъде отново на масата сделката? Значи, тук са малко действията като връщанията на законите от президента. Нали? Mm-hmm. Този закон ще има... Така че, ако международните, нали, съдебни инстанции, примерно, ако те продължат и решат в полза на тая сделка, аз не виждам кой да я спре. Добре, ще разберем посоката накрая. Посоката, тя винаги си една и съща, защото няма друга. Тя е към Европа и към развития свят. Друга посока няма. Иначе, другото, което начака, е да хващаме влака за надолу, да слагаме фериджетите. Добре. Благодаря ви за това участие. Пожелавам ви успех. Прекъсваме за кратко и се връщаме в студиото. Останете с нас. Студиото вече Галин Желязков, председател на Beehive. Здравейте, добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Сега да започнем с вашия форум, на който една много сложна има там дума, преакселератор, да обясните какво означава това. Всъщност преакселератора е програма, която дава знания и подготвя някой, който има просто идея. Тя да всъщност да бъде подкрепена с един бизнес модел, с една устойчивост, прототип, ако става дума за някакво физическо решение, в което то е свързано, а не е само услуга. И тя вече да бъде готова след излизането от преакселератора да получи инвестиция от акселератор или високо рисков инвестиционен фонд. А тази програма е водена от някого или какви компоненти има самата програма? Как подпомага тези, които имат идея? За съжаление, дълги години в Варна нямаше такъв тип инструмент, такава програма като нашия преакселератор. И сега, и това беше голяма борба всъщност на много от организациите като нашата, които се стараят да има такова нещо в града ни. И в крайна сметка тя се постигна. Какво ще получи града ни всъщност от това? Хората с идеи ще могат да ги валидират, да направят устойчиви бизнес модели и да бъдат подготвени. Защото най-големия проблем, когато ние спращаме варненските стартъпи, така да ги наречем, при инвеститорите, е, че те казват, не са готови, трябва да изчакат 1-2 месеца. Трябва кой да казва? Инвеститорите? Самите инвеститори. Mm-hmm. А всъщност тази програма шлифова идеите до такава степен, че те също са готови вече да получат инвестиция. Тя трябва от около 3-6 месеца в различните държави, доста активна и представлява обучителен курс от една страна, но и също и персонално менторстване. И тук е хубавото нещо, защото ръка са си подали всички качествени организации в града, които се занимават с предприемачество, с цел и са дали най-добрите си специалисти, най-големия си капацитет, и за да могат да менторстват тия стартъпи. Така че това е голяма възможност за варненските стартъпи, защото те ще получат най-добрите знания, които имаме в града по предприемачество, за да развият своите бизнеси. И какво ги съветвате сега? Примерно, ако някой има идея, разработила някакъв план, но, нали, няма съответно достатъчно опит. Основното да кажем е, че има идея. И след това иска да мине през такава програма, какво трябва да направи? Към кого да се обърне? Какъв път ще мине? Хубавото е, че програмата е абсолютно безплатна и е достъпна за всички. Предвидили сме специален таргет за жени под 29 години, предвидили сме специален таргет за по-възрастни, за хора в неравностойно положение, т.е. всички са добре дошли и всеки, който има идея, може да дойде в нашата програма, като, разбира се, кандидатства през нашия сайт или Facebook, може да потърси просто думата преакселератор, и ние сме единствени във Варна, както вече казахме.
и да се запишат. Те ще преминат едно обучение, което най-вероятно ще започне в началото на септември, в рамките на 40 часа и ще могат от идея да минат през различните фази. Да разработят бизнес модел, да намерят финансова устойчивост, да разработят маркетингова стратегия, да потърсят потенциални партньори, инвеститори и ресурси, които са им нужни и всъщност да шлифоват този, надяваме се, диамант. А кой ще ги научи на всичко това? Това са специалистите и експертите, които различните организации, които си партнираме, ще предоставят. Тук това са хора от бизнеса или кои? Това са хора изцяло от бизнеса. Това са хора, които така или иначе са минали през много бизнеси, помагали са и са менторствали различни стартъпи. И сега всички ние обединяваме усилия с цел нашия град да се постави отново стабилно на картата на предприемачеството. Не само в България, но надяваме се и в Европа. Това е всичко, което казвате, предстои да се случи, нали така? Абсолютно. До сега не е заработило, така да кажа. В петък всъщност мина първата среща, която се проведе, където просто информирахме публиката. Искам да кажа само, че преекселятор е в партньорство дори и с община Варна, както и с Варна Европейска младежка столица. Така че тук виждаме... Казвате дори... Защото много не е обичайно, обикновено такива инициативи да си партнират с местната власт, но в случая ние го постигнахме и имаме много добри представители, които ще ни партнират от там също. Така че сме много доволни за това партньорство. Вижда се, че има нужда и всички разбират тази нужда и затова всички са си подали ръка това да се случи. Въпреки, че този преакселератор не се е задействал все още, ако можем да използваме тази дума, като правите така, може би малко от дистанцията на времето, предполагам отдавна с това се занимавате, като погледнете по-от широко и по-от високо на развитието на предприемачеството във Варна, да кажем, какво наблюдавате? Мога да кажа, че имаше една много силна група от хора през 2003-2004, 2013-2014, прощавайте, когато всъщност се направи един обучителен курс, те бяха подготвени, имаха идеи. Видяхме, че резултатът от този курс беше оценен, защото победителя успя да стигне до най-добрия инкубатор в света, именно Y Combinator в Силициевата долина и доста други хубави малки идеи се родиха. Но липсваше така наречената предприемаческа екосистема. Липсваше място, където тези стартъпи да работят, липсваше мрежа от ментори, липсваше подкрепата на бизнеса, липсваше разбирането на технологичните компании в града да направят така наречените спин-офове, а именно топ служители с най-добър капацитет и заедно с собственика да създадат нова компания, която да е специализирана в нещо. Така че самата екосистема не беше готова. Сега имаме малко по-друга демография. Сега екосистемата е малко по-малка като размер от гледна точка на добри идеи и на предприемачи, но пък за сметка на това имаме екосистема и тя е озряла. Тоест всички други неща казахме, че са на линия. И ето отново правя акцент, че дори институциите са озрели да подкрепят такива инициативи. Къде слагате значението на бизнеса и как оценявате и неговото развитие в тази посока? Казахте, че тогава не е бил достатъчно готов, може би не е бил достатъчно активен. Сега какво е неговото участие в този процес? Мисля, че сега всички разбират нуждата да помагат на стартъпите, защото стартъпите много лесно правят иновации, които за големите компании, пък и дори и за средните компании са малко трудни да направят. И знаем, че стартъпите добавят много бързо добавена стойност към икономиката. Могат да решат големи глобални проблеми много гъвково и бързо благодарение на новите технологии, които не всички успяват. Обикновено те са и с стартъпите се правят и от топ таланти, т.е. хора, които много от компаниите не могат да си наберат или пък не могат да мотивират да работят в сферата, в която те искат. Така че според мен стартъпите имат добра добавена стойност към икономиката. И това би трябвало да се отрази на нашия град, ако наистина системно инвестираме в развитие на предприемаческа екосистема. Виждаме, че столицата наскоро направи фонд, с който ще финансира почти безвъзмезно стартиращи компании, за да могат те да бъдат базирани в столицата, в София. За съжаление... Тоест, това е фонд, който идва, парите идват от София, така? Точно така. Колко са? Не си спомням размера, но мисля, че даваха от 5 до 10 хиляди на стартъп. За колко стартъпа? Не мога да кажа каква беше сумата, просто не си спомням. Но това е нещо, което е една политика, която съществува в много градове. Има я в общината в Тел-Авив, има я в общината в Мелбърн, Австралия, има я в някои немски общини. Тоест абсолютно е нормално. Това е начин на общините да задържат младите хора на почти никаква стойност за тях и да създават иновации. Защото стартъпите решават някой път много големи проблеми, които една голяма институция, и то не е толкова реформирана, не може да реши, като, например, умните градове.
Нали, ако видим, всъщност електронното правителство на Естония е създадено също от техния... Стартъп? От техните клъстъри, от техния клъстър от фирми, които благодарение на спин-офове и стартъпи, които са създали екосистема, са успели да позиционират държавата. Цялата държава има country branding в момента като на дигитална държава. Нали? И всички, като говорим за дигитализация, като говорим за нещо електронно, винаги сочим Естония. Това е благодарение на озряването на екосистемата, на позволяването и на, разбира се, капацитет на хората. Ние имаме много добри програмисти, имаме много така добри предприемачи, просто трябва да им дадем възможност и този преакселератор се надявам да бъде точно това, особено с този ресурс, който ние влагаме. А вие ще бъдете ли обучител по тази Абсолютно, програма? Да. Някои от стартъпите вече започнаха да се обучават при мен, защото предстоят пък възможности за финансиране, т.е. те вече им беше обещано финансиране, ако изпълнят определени критерии. Откъде? От бизнеса? От високо рисков инвестиционен фонд, който наскоро се създаде. Какъв е този фонд? България? В България той е създаден по програмата, ако не се лъжа, на остатъците от Джереми или Европейския инвестиционен фонд точно го създаде. Не съм много сигурен откъде идваха средствата. Публични средства, които се разпределят, и една голяма част на такива. Колегите ми гостуваха тук при вас малко по рано, мисля така, предишния месец, когато всъщност говориха за Startup Weekend. Това е състезанието, в което ние събираме около 120 души в рамките на 54 часа от петък до неделя. Те презентират своите идеи, сформират екипи и ги разработват. Т.е. разработват услугите и продуктите, които искат да предлагат. Презентират... Това е техническия, което беше. Точно така. Презентират се пред инвеститорите и инвеститора поставя условия. Искам това и това и това да бъде направено в този период от време и мога да разгледам вашата кандидатура за инвестиция. И всъщност с тези стартъпи, които победиха, които спечелиха. Имахме много добри иновативни идеи, между другото. Много бързо реализируеми и възвръщаемост на инвестицията. Кажете някой. Говориме за Memofy, те мисля, че също гостуваха тук при вас. Те създадаха едно много силно маркетингово оръжие, което самите те, не знам дали още осъзнават колко е мощно, а това е именно използване до крайната възможност на технологията NFC и как човек може да подарява спомени, може да подарява маркетингови послания, а може да трупа точки и всякакви други лоялти тип програми. Честно да ви кажа, нищо не разбрах обаче. Кажете сега пак на разбираем език. Програма, която... Те всъщност използват технологията NFC, която присъства във всеки един телефон, благодарение на която, както сте видели, много в момента услуги са базирани на нея, като например това да можеш да плащаш безконтактно с телефона си вместо така. С карта. На тези малки чипчета може да се постави всякакъв тип информация. Може да поставиш, да направиш едно красиво видео от професионално съдържание, миксирано с твое лично съдържание, т.е. професионално видео на град Варна, с твои лични снимки от ваканцията ти във Варна, което после да подариш на няколко като спомен. Ако си турист, ако говорим за бизнеса, можеш там да трупаш точки, когато отиваш да пазаруваш в някой хипермаркет или на някое друго място. Преди години имаше един стартъп в Нью-Йорк на мой приятел, който изобрети едни значки, които тогава имаха MP3 плеер в тях и слагаш си слушалките, просто брандираш значката и я подаряваш на някого или пък я ползваш за някаква маркетингова кампания на някаква голяма компания, козметика или каквото и да било. Това вече е стара технология, значката MP3 и слушалките, но новото нещо е NFC и всъщност тези момчета са хванали точно този пазар, затова имат голям потенциал според мен. А това колко обикновено млади хора ли са, ученици ли са, студенти ли са? Може да бъде ползвано от всеки го. Представете си, че ваше... Не, тези, които... участват в състезанието, да. И които са предприемачи. Различно е. Имаме различни групи и някой път са миксирани от различни възрастови граници. Всъщност това прави бизнесите им успешни. Това прави самия формат е много успешен в това съдържание, защото те не идват с готова идея, не идват с готов екип. Те на място сформират екипа и идеята. И всъщност го няма този проблем да правиш бизнес с приятели и семейство, където обикновено сте учили на едно и също място, познавате едни и същи хора, имате едни и същи знания. Тук точно са различни хора, които имат различни знания, които се допълват. Дали може да търсим пряка връзка с образованието, хората, които участват в такива стартъпи, които са по-иновативни, които имат идеи, създават нещо и движат нещата напред? Дали това винаги са хора, които имат някаква теоретична подготовка, които имат добро образование или това са две независими едно от друго неща? Аз мога да кажа, че повечето от участниците, които са били при нас до сега на такъв тип мероприятия, са с образование, но ние знаем, че в България доста ценим висшето образование.
Мога да кажа, че на научните форуми, на които присъствам в варненските университети, съм видял изключително сериозни иновации, които могат да решат сериозни проблеми, особено в health tech или IT в здравеопазването, което според мен е новото голямо нещо, което ще бъде в света, защото с това застаряващо население и с толкова консервативното за навлизане здравеопазване, комбинирането на тези двете би било голямо нещо. Така че бих казал, че и едното, и другото добавя стойност. Има стартъпи, които са не толкова от академичната среда, но има такива, които са и от академичната среда. Наскоро един професор на седмицата на предприемачеството всъщност презентира колко е важно за лекарите да могат да видят в холограмно изображение, когато те направят рентгенова или пък някакъв друг тип снимка, за да могат да си го представят. За технолозите това е работа за няколко часа да го изобретят. Представете си събирането на тези двете, как решава един проблем, когато някой отиде да бъде опериран. Yeah. Добре, и винаги задавам сега този въпрос за предприемачеството. Тези хора, върху които вие имате наблюдение, които са предприемачи или искат да станат такива, изобщо средата, в която сте, по-скоро какво показва, че те са се научили да бъдат такива или така са родени с този дух, с този нюх към това да измислят и, както казах, да движат нещата напред? Това е една много моя лична битка. Благодаря ви, че задахте този въпрос. Когато на мен за първ път ми го зададаха, така доста спорих с останалите участници в тази дискусия. Аз вярвам, че предприемачеството е заложено вътре в нас. Като всичко останало, някои неща сме по-добри, в някои сме по-лоши. Но минавайки едно обучение, минавайки една преакселераторска или акселераторска програма, шлифова нашите знания определено. А за тези, които не са родени с тези знания, една такава програма всъщност ги дига до същото ниво, ако имат желание и мотивация да се научат да бъдат предприемачи. Тоест не е нещо, с което според мен, просто тези, които го имат вътре в себе си, по-бързо навлизат нещата. Но не е нещо, което е забранено и не може да се научи. Дали стават се повече тези хора в някакъв смисъл? Заразно ли е това? Увличат ли се хората по предприемачеството и по идеята, че могат те сами да си измислят нещо, да работят сами за себе си, нали, да си бъдат сами шефове? Това много често се използва в днешно време. Мисля, че е заразно. Определено спокойствието, което високите заплати в IT сектора в момента дават, не мотивира много хора да излязат от зоната си на комфорт, но както всички знаем, хубавите неща се случват извън тази зона на комфорт и изискват определено едно осмислене. Тоест, ако някой току-що е завършил, бил много талантлив студент и много добре е познавал някоя технология, влязъл в някоя корпорация, катерил се по стълбата нагоре, след около 3-4-5 години, когато стигне едно синьор ниво, осъзнава, че всъщност може да направи нещо със себе си. И тук също е момента, който ви казах по-рано за така наречените спин-офове от компаниите. Не е нужно човек да излезе от напълно от зоната си на комфорт и от средата, в която има прекрасни колеги. Може просто да говори със своя работодател, които вече са достатъчно зрели, както казахме, за неговата иновационна идея и да види как всъщност работодателя може да го подкрепи, за да създадат нова компания, нов стартъп, който е спин-оф на голямата компания. И така той да продължи да работи в същата атмосфера, но до някаква степен вече и като партньор за себе си. Риск ли е обаче предприемачеството? Абсолютно. Абсолютно. Знаем, че 99% от стартъпите отиват на гробището за стартъпи. Но до някаква степен тази висока бройка се дължи на това, че предприемачите не са готови. Как не са готови? Не са готови, не са обучени, не са валидирали идеята си, имали са хубава идея, но не са погледнали от всички аспекти. Особено в България забелязвам, че е много трудно да си поискаш да намериш ментор за стартъпа си. Всъщност това е най-хубавото нещо, защото има някой друг, който ти помага и е минал по този път и може да ти покаже проблеми, които ти всъщност не осъзнаваш и по този начин да запазиш стартъпа си. Първата година от всеки един стартъп имаме да вземем около 1500 решения, като всяко едно от тях е фатално за бизнеса, т.е. едно грешно решение може да провали много нашия бизнес. Затова как 1500 решения? Една статистика е направена от университета, ако не се лъжа, беше Melbourne University, където са изчислявали колко решения трябва да взима един стартиращ бизнес за първата година и колко от тях са фатални и колко от тях не са фатални. И на мен много ми харесва да използвам
това, което прочетах тогава в този... А 1500 са общо решенията, така? Общо решенията, да. И колко са фаталните? Всичките. Те са много повече от 1500, но 1500 са само фаталните, които взимат със своя бизнес. Това е малко стряскащо за хората, които искат да бъдат. Абсолютно, да, но то, както казахме, е рисково и заобграждайки се с правилния екип и с правилните ментори и минавайки една преакселераторска или каквато и да била програма, била тази във Варна, била тази онлайн или навсякъде по света, всъщност човек намалява драстично риска да фалира. Защото, както знаем, бизнесите еволюират. Всеки има една идея, смята, че нейното приложение, примерно, е туризъм, но в процеса на една такава менторска програма осъзнава, че много по-добре е тя, вместо да бъде business to customer, да бъде всъщност бизнес то бизнес решение и да бъде много по-профитабъл. Така че всяка една идея еволюира и затова тия програми са полезни. Има ли обаче хора, които нямат необходимост да минават такава програма, които нямат необходимост от обучение, които до такава степен още от самото начало са наясно с това какво искат да правят и как да го постигнат, че им е излишно това, тази помощ? Бих казал не, защото никой не е роден научен. Знаем, че някои университети подготвят много добре и предприемачество навлиза вече дори в гимназиално ниво. Така че ако някой е свършил тази работа на по-ранен етап в живота си, определено ще му е по-лесно, но не вярвам, че може без допълнителна помощ да бъде успешен. Всяка една помощ ти помага да бъдеш по-успешен. Затова, между другото, в западните университети, а вече прохожда тук и в частните университети в града, дори и държавните се замислят, така наречените университетски инкубатори, където всъщност студентите да могат да влязат и вместо да учат низ от различни дисциплини, които са заложени по програма, те всъщност да имат бизнес идея и да използват ресурсите на университета, било то човешки капацитет, знания, патенти и всичко останало, което един университет притежава, лаборатории, за да всъщност да стартират своя бизнес. Така че искрено се надявам следващите години да видя много повече университети, особено сега с тук частните университети получиха допълнително финансиране от Министерството на образованието в скоро време, да направят такива инкубатори, където да помагат всъщност още докато си в университет да стартираш своя бизнес, а не да си заед с много курсове, които може би не са релевантни за това, да, което ти искаш да правиш. Излишно губене на време се получава. Ами да, всяко знание не е губене на време, но забавя процеса и силата. Знаем, че нали, всеки до 25 години иска да промени света, има силата да го направи. Да, като казах, ти иска да промени света. Вие имате ли някой така в световен план? Аз, честно казвам, много съм скептична към тая дума предприемачество, но това е защото тя се превърна в клише, не защото няма стойност по принцип. Някой, който така вас да ви е сериозно да ви е впечатлил в сферата на предприемачеството, да кажем. Да ви е вдъхновил, да ви е мотивирал, да ви е изградил. В различните етапи на живота различни лидери са влияли на поведението ми, на това, нали, ако говорим лично. В днешно време и аз като всеки един предприемач имам своите ментори. За съжаление са базирани малко далеч, нали, в Женева и в Мелбърн, но слава Богу, скоро време ще бъдат тук във Варна, за да си поговорим. Това са хора, от които вие се учите. Точно така, защото всеки има нужда да се учи. А те с какво се занимават? Отново с предприемачество. Но в каква сфера? Имат някакъв бизнес? Определено, те са бизнесмени. Имат сферата, мисля, че няма чак толкова голямо значение, а по-скоро възможността на ментора да види картинката по-отвисоко и опита му с годините да даде по-добри насоки, а пък, нали, една добра мрежа от контакти би помогнала на човека, когото менторства. Добре, благодаря ви. Накрая питам винаги за посоката, понеже така се казва предаването, към какво да бъде тя? Според мен посоката ни трябва да бъде към тези клиширани думи, клишета са клишета, защото работят, а именно иновации, предприемачество, високи технологии, умни градове и health tech, IT в здравеопазването. Добре, благодаря за това участие. Пожелаем ви успех. И аз ви благодаря. Кратко прекъсване и се връщаме в студиото. Останете с нас. По-рано през седмицата във Варна в Медицинския университет се състоя церемония, на която пациентски организации отличиха медици от Варна и страната. Грамотите, които те получиха, са с наслов «Спешни медици, с които се гордеем». Един от наградените е тук при мен, доктор Станислав Морфов, който получи приза «Спешен лекар с призвание 2018». Здравейте, добре дошли.
Преди да разберем повече от него за пътя, който е избрал, кога и как го е избрал и каква посока ще следва от тук нататък, да се припомним церемонията, която, както казах по-рано, се състоя през седмицата в Медицинския университет. Вижте. Спешните медици, с които се гордеем. Грамоти с такъв наслов бяха връчени от пациентски организации на заслужили медици от Варна и страната. Повод за специалната церемония стана отбелязването за първа година на Световния ден на спешната медицина от Европейската асоциация по спешна медицина. Домакин на събитието беше Медицинският университет във Варна. Висшето училище беше отличено със специална грамота «Отговорно обучение за успешно проведеното за втори път лятно училище» въведение в спешната помощ за студенти от 5 и 6 курс. Бързата и професионална реакция са жизненно важни за спасяване на човешкия живот. Драги колеги, това, което правите всеки ден, няма цена. Пожелавам ви, въпреки трудностите и проблемите в системата, да продължите да бъдете пазители и спасители на човешкия живот. Защото той, както и вашият, са безценни. Гост на церемонията беше и директорът на Агенцията по трансплантации Мариана Симеонова. Аз знае, че много пациенти са благодарни, просто още няма културата, че това е единственото удовлетворение на лекаря и лекаря се радва на този къс хартия, в който вижда, че пациента е осъзнал, че дължи живота си на него. За принос в донорството и трансплантациите беше отличен професор Вилиан Платиканов, ръководител на клиниката по анестезиология и интензивно лечение в университетската болница Света Марина. Едно от нещата, които ми изникват в съзнанието, като чия спешна помощ, е от 1981 година и нощните дежурства, които давахме тогава. И до днес знам, че има още какво да уча, каза професор Платиканов. Второто, което ми влиза в главата, е свързано с това снимка, която се отива в интернет, която също сте гледали, снимка на Неймар, на базата на която бразилската бърза помощ казва, че 75 или повече от 75% от повикванията не са спешни. Пожелавам ви хубав ден! С приза спешен лекар с призвание беше отличен доктор Станислав Морфов от Центъра за спешна медицинска помощ във Варна. Споделя пред камерата ни, че работата в спешната помощ в България е голямо предизвикателство, но въпреки това младият лекар се зарича да остане да работи тук. Може да съм излизал в чужбина за обучение, сега също да го правя, но при всички положения, знанията, уменията и компетенциите, които придобивам в процеса, аз ще ги прилагам тук. Наградени бяха още професор Стоян Миланов, национален консултант по спешна медицина, професор Милан Миланов с принос за въвеждането и развитието на специалността спешна медицина и други. България е една от първите 5 страни в Европа, която въвежда специализацията по спешна медицина като основна специалност за лекари през 1994 година. До момента у нас има 1400 лекари с тази специалност. Така, още веднъж честита награда. Благодаря. Кога решихте да станете лекар? Всеки един човек, когато говори за лекарската професия и как е решил, общо взето ще чуете един и същи отговор, че е решил от малък, нещо, което беше и при мене. Колкото и клиширано да звучи, наистина, аз исках да стана лекар, за да помагам на хората и смея да отбележа, че сбъднах своята мечта. Тоест от малък, целенасочено, колко малък? От изключително малък възраст, но абсолютно съзнато, осъзнат избор. В миналото съм се чудил дали да бъде точно медицина или да бъде дентална медицина, да бъде фармация, но в крайна сметка избрах медицината. Труден ли беше този път? Да, няма да лъжа, че един лекар да стане е необходимо той да започне своята подготовка още от училището. Знаете, уроци по биология, по химия, безсънни нощи, изключителни притеснения, след което кандидат студентските изпити. Няма да коментирам изпитите и количеството на материала, което има човек да чете по време на своето следване. След което човек има държавни изпити, но не спираме до там. От момента, в който човек получи своята диплома, реално започва истинското учене. Човек е необходимо да ходи на конференции, на симпозиуми, на обучения. Необходимо е всеки един ден да чете, защото излизат новости в медицината.
Така че наистина бих казал на всеки един човек, който иска да стане лекар, да се подготви за изключителни трудности, но и много позитивни емоции. Колко години учихте? Самото обучение по медицина е 6 години. Тя се води обща медицина, като първите 2 години това са предклинични специалности, след което са самите клинични специалности, където ние сме в болница, разпитваме пациенти, учим се по какъв начин ние трябва да ги лекуваме. След което 6-та година е годината на стажант-лекаря. Т.е. когато ние трябва да направим плавния преход между скамейката и истинския, терен, който е. След завършването ми аз започнах в Центъра по спешна медицинска помощ и започнах специализация в ВМА Варна. Моята специализация е ортопедия и травматология. В частта с травматология тя прилича много на спешната медицина и дела на травматологията от спешната медицина. Едновременно с това се занимавам с анатомия и клетъчна биология. Фактически моята докторантура към Медицинския университет Варна е на анатомична тема, която пък се свързва с частта на ортопедията от моята специалност. И това колко години учене стана сега, като го съберете? Ами като го съберем, ортопедията и травматологията е една от най-дълго като време за специализация. Тя отнема 5 години. Като цяло хирургичните специалности са по 5 години. Има специалности, които са по 4, предклиничните са по 3, но хирургичните са 5 години. И да, ученето не спира до ден днешен. Това, че работи като лекар, не означава, че, Че спираме да учим. А за всички тези години до момента ли са 11 или вече са повече от 11? До момента аз започвам трета година от своята специализация, февруари месец 2019 година, така че реално са 8 години минали до този момент. А, те не са минали още всички. Не са минали всички. Добре, но за толкова години не са малко, независимо дали са 11 или 8. Имало ли е моменти, понеже е ясно, че носите такава отговорност, каквато не знам дали друга професия може да се каже, че е толкова отговорна. Трябва постоянно да научавате нови неща. Тя пък и медицината и тя се развива толкова бурно като целия свят. Тоест трябва и допълнително да се образовате и да сте в крак с всичко ново, което се случва. За толкова години и толкова много учене, съжалихте ли в някой момент, че избрахте този път? Да, много пъти. Много пъти. Всеки един човек преминава през такива етапи от своя живот, където си казва, абе, аз не сгреших ли в избора си. При всички положения, всеки един лекар, ако каже, че на 100% е бил убеден, аз смятам, че ви излъже. Наистина, има моменти, когато ученето е много, изключително тежко е и човек се дава крайната сметка, добре, аз ще завърша. В един момент за какви пари ще работя? Добре, заслужава ли си всяко едно нещо, което аз правя, като отдаване? Защото медицината е много скъпа специалност. Много скъпа. Да, учебници, атласи, тези всички неща са натоварващи не само тебе като личност, но и твоето семейство, което ти помага. Ако твоето семейство няма тези възможности, трябва да започнеш работа, което допълнително е натиск върху тебе. Ти не можеш да се отдадеш на 100% върху ученето и усъвършенстването. И сега като тегли чертата, все пак струва ли си всичко? Да, струва си. Защото човек смятам, че трябва да гледа абсолютно в най-добрите неща от своите мечти и да се съсредоточава именно върху тях, а не върху трудностите. Именно тогава получава щастливия живот, който той иска. Ние си представяме всеки един ден по-добър живот и си представям по какъв начин бихме се чувствали. Аз съм си представял, че се чувствам точно така в момента, когато исках да вляза в медицина. Сега конкретно към наградата. Не е ли тя по-специална, както казаха и някои ваши колеги, защото не идва от вашето съсловие, идва от пациентите? Да, по-специална е.
Защото самите пациентски организации за мен, те са носителите на промяната. Те са връзката, която е между пациенти, техните проблеми, лекарите, медицинския персонал, техните проблеми и институциите. Поради тази причина едни такива награди са много трогващи самия лекар, защото тези пациентски организации целенасочено работят за решаването на недъзите в една система, системата на здравеопазването. Те знаят какви са нашите проблеми, те знаят какви са проблемите на пациента. И фактически самата оценка е изключително задоволителна и човек се дава сметка, че това, което прави, има значение. Че заедно с тези, които са носителите на промяната, ти всеки един ден от своята работа си носител на промяната, като помагаш на хората. Сега в обществото, знаете, има част от хората, които са се сблъсквали с някакви проблеми, чийто проблем в сферата на здравеопазването не е бил решен. Често се оплакват от лекари, не само от млади, по принцип от лекари. Смятат, че една част от тях са некомпетентни, че не са достатъчно заинтересовани, че не са достатъчно подготвени за да решат проблема. Вие като човек, който в тази среда работи вече немалко време, това е основателно притеснение на хората ли е? Вижте, няма страна в света, която да има съвършена здравна система, здравеопазна система. Дори и най-богатите държави в Скандинавия, където се инвестира изключително много за здравеопазване, те отново имат недостиг на кадри, те отново имат недостиг на техника, недостиг на пари за определени области. България е част от Европейския съюз и като такава се цели за високо качество на здравеопазването. Въпреки всичко, няма това финансиране, което има в редица европейски държави. Нормално е едно здравеопазване, когато няма достатъчно пари, които се разходват по определени пера, е нормално тези пера да страдат. Един лекар, който завършва тук, започва на ниска заплата. Дори един специалист, след което е на ниска заплата. Много голяма така, част от хората искат да напуснат държавата. Извинете, че прекъсвам това. В много сектори е така. Нали, не само здравеопазването не е достатъчно добре заплатено, но въпросът е дали ниската заплата или лошите условия или липсата на достатъчно добра материална база могат да бъдат оправдание за, примерно, за лошо отношение от страна на лекар към пациент или за проява на недостатъчно заинтересованост. Абсолютно не. Смятам, че процесът е двустранен. Както от лекар към пациент, така и уважението от пациент към лекар. Не случайно в Хипократовата клетва се говори за един диалог, непрестанен, който е между пациента и лекаря. И едно доверие, което се изгражда. Липсва доверие както от едната страна, така и от другата. Вярвам, че имаме много добри специалисти, имаме много добри лекари, много добър медицински персонал. Но смятам, че диалога не е добър, както помежду в съсловието, така и помежду пациентите и лекарите. Защо така? Защото смятам, че много голяма част от добрите специалисти от България, те я напуснаха в стремежа си за по-добра квалификация, в стремежа си за по-добри заплати. Тук не визираме само лекарите, ами визираме и самите средния медицински персонал, който също е високо квалифициран, реално погледнато. Медицинските сестри, акушерките също напускат държавата. И е нормално, като най-добрите напуснат, да остане едно средно ниво. Но въпреки това средно ниво, което остава в България, ние поддържаме добро равнище. Но при никакво положение аз не мога да оправдая, например, скандал помежду лекари вътре в съсловието. Между лекари, да. Вие сте виждали, предполагам, такова нещо. Нещо, което аз лично осъждам. Както и осъждам пациент да се кара с лекаря. Или лекаря да се кара с пациента. Това не смятам, че е цивилизовано общуване.
И не смятам, че води до някакъв резултат. Mm-hmm. Сега да кажем само за тези, които са зад граница. Казвате, че са, нали, по-добрите са отишли там да търсят развитие. Вие имате ли наблюдение да има такава тенденция да започват да се връщат? Или по-скоро тези, които веднъж са заминали, си намират реализацията там? Нямам статистиката да кажа дали е така или не е така. Мога да говоря от личния си опит за и моите приятели, които една част заминаха и се върнаха. Има такива, които категорично казват, аз няма да се върна повече, оставам, тъй като има база, аз там мога да развивам своите компетенции, аз там се чувствам добре, защото имам уважението, колектива е сплутен и там аз мога да израствам всеки един изминал ден. А тези, които се върнаха, предвид всички тези плюсове, които изброявате, тези, които се върнаха, защо се върнаха? Не всеки е случил на това, което изброих току-що. Mm-hmm. Една част не случват на колектив, една част се срещат с недъзите на здравеопазните системи от другите държави, защото няма как ние да се лъжем, че в Германия всичко е прекрасно, в Швеция всичко е прекрасно. Не е ли? Не, не е така, не е така. Те имат също много проблеми, които те трябва да решават. В системата на здравеопазването? В системата на здравеопазването целият Европейски съюз има много какво да работи. Много какво да работи. А тези, които се връщат, повечето от тях е личен техния избор. И ние трябва да го уважаваме. Трябва да уважаваме също така, това не е само сферата на здравеопазването. Хората, които са получили високо образование или усъвършенстване на образованието, редица обучения в чужбина, идват именно тук да лекуват или да работят, ако са от друга сфера. Mm-hmm. И това, което са придобили, те да го разкриват тук, върху българския народ и да спомагат. Ние не можем да казваме, че една държава е зле, не можем да казваме, че само парламента е виновен. Това е демокрация, от всеки един зависи. Аз влагам, да, искам да видя нещо отстрани, но не може само да искаме без да влагаме. Да. Не може аз да получа цялото си медицинско образование тук и, например, да напусна държавата и да кажа, о, ми тя България какво ми е дала? Какво ти е дала? Дала ти е цяло медицинско образование минимум. И трябва да спрем с този негативизъм, който е. С това, защо ще останете в България, по-скоро ще завършим. Най-големите предизвикателства пред вас като млад лекар в днешна България с днешната ни система на здравеопазване, кои са? В началото на интервюто започнахме с това, аз в какви сфери се развивам. Аз, развивайки се в тези сфери, фактически го работя това нещо. Българският лекар, когато завърши, има ниско заплащане. И като такова се налага да работиш на повече от едно работно място. Нещо, което неминуемо, когато ти си изморен, когато си бил 12-часова смяна, но ти продължаваш след тази 12-часова смяна, или да преподаваш, продължаваш на другото си работно място, това неминуемо води до една умора. А ние трябва да си кажем абсолютно откровено, че човешки животи са в нашите ръце. Да. И властимащите трябва да се замислят именно върху адекватното финансиране на един млад лекар, който да може едновременно да специализира в областта, в която той иска, да се развива, но и да получава адекватно пари за това, което прави, да не му се налага да ходи и да работи на други места. Но искате да кажете, че това често се случва? Това често се случва. Всеки един млад лекар, по-скоро са малцинство тези, които не работят на повече от едно място. И това е самата истина. А колко средно е заплащането? Може ли да се усредни за един млад лекар? Един млад лекар, разбира се, зависи много от лечебното заведение. Много зависи дали е частно лечебното заведение или държавно лечебното заведение. Ако е държавно, да кажа. В държавното лечебно заведение, осреднено за цяла България, едно заплащане е между 600 и 1000 лева за един току-що завършил лекар. Което наистина е недостатъчно и се принуждават да работят на друго място. Да. А какви са ви смените? Вашите смени, например, какви са? Аз имам при всички положения 12 дежурства
в бърза помощ, в Центъра за спешна медицинска помощ, които са по 12 часа. Едновременно с това всеки ден аз работя в ортопедия и травматология, където аз специализирам, а след обедите ходя да преподавам. И фактически това е изключително натовареност. Да, въпреки всичко аз не се оплаквам, защото всъщност се развивам в различни сфери, които мене ме правят по-добър лекар. Нещо пък, което ако си работих само в една сфера, най-вероятно нямаше да получа всичките тези неща, като емоции, като умения, като да, знания и така нататък. По отношение на развитието това безспорно си е така, но ако нямате време за почивка, малко е тревожно. Мъдър преподавател ви каза? Ми каза следното. Време има. И време има за всичко. Въпросът е по какъв начин го разпределяш. Да, време има, но аз лично смятам, че не е необходимо да правиш невъзможното, за да можеш да имаш и личен живот, да можеш да излизаш, да се виждаш с приятели, а по-скоро да ти доставя изключително удоволствие, когато отиваш на работа, помагаш на другите хора и можеш да се върнеш вкъщи. При вас така ли? Смея да отбележа, че имам добър менеджмент на времето, т.е. си го разпределям достатъчно добре, че да имам от всичко нещо, което много трудно се научих. Цели две години работих върху това нещо, да се разпределям правилно времето. Добре, и сега накрая ние още, когато се видяхме на церемонията, бяхте категоричен, че ще останете в България. На фона на предимствата, които само писахте в системите в други държави в Европа, вие защо ще останете в България? Да останеш в България не означава ти през всичките години да си абсолютно тук. В миналото аз съм ходил на редица обучения в чужбина, които са били за по месеци. Mm-hmm. Нещо, което аз ще продължа, т.е. през цялото време няма да бъда в България. Няма нищо лошо човек да излезе от държавата примерно за една година, да се развива, да работи и да се върне обаче след което. А не да остане трайно емигрирал. Аз ще остана в България. Но това не ми пречи в процеса на моето обучение като лекар, като бъдещ специалист по ортопедия и травматология. Аз излизам в чужбина да се обучавам. А от държавите, които посетихте по време на следването, коя ви впечатли най-много с здравеопазването си? От всички, които аз съм посетил, това е било Италия. Това пък не съм го очаквала. Да, тъй като там също бях в сферата на спешната медицина, сферата на спешната ортопедия и травматология. Там ми направи впечатление факта, че е много добре организирано спешното отделение. В България при всички положения много от болниците имат какво да работят по отношение на разпределението на задълженията вътре в самото спешно отделение. Mm-hmm. Защото не е само... винаги трябва да гледаме и двете страни. Абсолютно има много хора, които чакат. Много хора, много малък персонал в спешните отделения. Но някои от болниците успяват, въпреки това, с добро разпределение на ресурсите, всъщност да подобрят качеството. И по-малко всъщност хората да чакат. И ми беше направило впечатление, че реално погледнато триажната им система там е много добра. Истински спешните пациенти не чакат. Отложено спешните пациенти не чакат чак толкова много. Но хората, които не са спешни изобщо, те чакат много, защото това е спешно отделение. И спешното отделение е не аз, ако имам гърлобол, защото гърлобола е състояние, което трябва да бъде третирано от общо практикуващ лекар. Да. А спешният медик трябва да овладява животозастрашаващи или потенциално животозастрашаващи състояния. И много хора не осъзнават, че реално погледнат, когато отиват в спешното отделение за неспешно състояние, те някой друг човек в момента може да умира. Някой друг човек може да остане с увреждания поради факта, че е нямал медицински персонал, който да му помогне в конкретния момент, защото се е занимавал с други неща. Да. Неща, които не са спешни. И в Италия това нещо е изчистено, така ли? Има не е изчистено тази на 100%, не е изчистено на 100%, но тяхната триажна система при всички положения е години, години. А в Германия има една бърза съпоставка? В Германия не съм бил, но това, което знам от своите колеги,
е, че тяхната триажна система пък е по-добра от италианската триажна система. Вероятно. Добре, накрая винаги питам за посоката, вашата посока, да кажем, или на младите лекари в България, към какво трябва да бъде? Смятам, че всеки един млад човек трябва да променя и трябва да взима думата. И моята посока смятам, че към това аз да се усъвършенствам като лекар и да помагам на хората отново все по-добре и по-добре и по-добре, да ставам по-добър всеки един изминал ден. Това е моята посока, поне в момента. Добре, благодаря, пожелавам ви успех. Благодаря и аз. Уважаеми зрители, така завършва днешното предаване. Благодарим ви, че бяхте с нас. Ще се видим следващата неделя. Хубава вечер и успешна нова седмица.